Да, поздравленията отиват за Бирсент Карагене след двете му попадения. Заповядай. Всъщност, кажи ми да започнем оттам. Честито за наградата. Как ти се стори двубоя и с кое всъщност Дунав успя да надделее днес над Ботев? Мисля, че желахме повече победата ние и чакахме своите шансове. Отбора на Ботев владееха топката повече. Всеки го видя, който е гледал мача. Но треньора ни беше казал, беше ни дал указания, че трябва да си изчакаме шанса и които ще имаме. И ние го направихме, които вкарахме два гола и спечелихме. Имаше ли момент, в който се съмнявахте евентуално в победата след изпуснатата, всъщност след отсъдената дуспа за Ботев, след гредата в началото? Не знам. Лично аз не, но нормално е в дуспа за тях. Всеки може да си мисли всякакви работи, но след като спасихме дуспата, всичко тръгна по план за нас. Мисля, че те рухнаха и ние си... Вдъхна ви това на вас сякаш допълнителни сили? Да, нормално е. Нормално да се вдъхновим и се възползвахме от нашите шансове. Имаше ли допълнителна тръпка за теб да вкараш точно срещу Ботев Пловдив, след като бе част от Локомотив до неотдавна? Да, за мен всеки матч е важен, но този срещу Ботев е по-специален, защото съм бил много време в Локомотив и се играе с друго чувство тук, което вкарах два гола и се радвам много. Не ти е непознато чувството да вкарваш всъщност на Ботев. Може ли да се каже, че това е любимият ти съперник? Не, всеки един отбор в А група, на който и да вкараш, това е много радостно. Няма слаби отбори. И играем всеки мач да победим. Провокира обаче феновете, ако трябва да си говорим откровено, сякаш нарочно отиде за да ликуваш първото попадение пред тях. Просто зарадвах. Това чувствах, това направих. Кажи ми, на трибуните бе Едуард Теранюсян, не знам дали разбра. Смяташ ли, че успя да докажеш, че не е трябвало да те освобождават от Локомотив, ако погледнем малко назад във времето? Не, няма какво да доказвам. Той е много голям специалист и така е решил просто. И така се случиха нещата. И избрах Дунав и дойдох тук. Как се стигна всъщност до трансферът и колко време ти трябваше за да разсъждаваш дали да преминеш в Дунав? И с какво всъщност клубът те спечели? Звъняха ми доста отбори, но Дунав ме спечели с това, че отбора има голям колектив и всеки играе на... всеки се раздава и иска победата. И мислих, че ще мога да помогна на отбора да се класира в горните. Ще се има доста мачове, още които трябва да се борим. Ще видим какво ще стане. Така наистина, представи двобой с Левски. Попитах и господин Великов, според теб, може ли това да е двобой, който окончателно да сложи присъдата? Дали Дунав ще бъде в топ 6 или може би няма силите за това? Лично за мен играем срещу един от най-добрите отбори в България. Може би след Лудогорец Левски е най-добрият отбор в България. Ще се опитаме да спечелим нещо от този матч. Ясно е, аутсайдери сме, но ще играем. Ще видим какво ще стане. Вкарвал си им, вероятно си пожелаваш да вкараш отново срещу Левски. Да, вкарвал съм им, но тогава бях в Локомотив, сега съм от Дунав. Желаете още много такива отличия. Благодаря. Видяхте и човека, който грабна отличието днес след две попадения. Бирсент Карагенен най-заслужено се отличи с приза играч на матча.